Здравейте, този път ще ви представя Evan X Black Leopard. В случая тази пушка е в калибър 5,5 мм. Повечето, които съм представил до сега, са в 6,35, тази е в 5,5. Характерно за нея е изцяло черният цвят. Това името е Black Leopard. Положата и приклада са дървени, боядисани в черно. Раздвижен затилък. Характерното е, че е с два резервоара, заден карбонов, 480 кубически сантиметра, и преден стоманен. Общия обем е 750 кубически сантиметра, което е доста. Има същата цевна кутия като на модела Monster, който за мен е уникален, няма такъв като него. Този малко е по-класически на вид, прилича на FX Gladiator. Разликата е, че тук тази бутилка е 2-3 см по-къса и за някои с по-къси ръце е малко по-удобно за прикладване от Гладиатора. Иначе има същата визия, заглушена цев. В случая тази цев ще трябва да е малко по-дълъг, отколкото на булпапите, и няма нужда от допълнително заглушаване, няма нужда от допълнителен модер, доста добре е заглушена. Но който иска, има опция да се навие стандартния 1/2 модератор допълнително. Пушката е доста прикладиста, въпреки че напред тежи малко повече, отколкото Монстъра. Все пак балансът е доста приемлив, доста добър, много по-добър, отколкото пушките, които са само с преден резервоар. Тук имаме два с доста голям обем. Абсолютно същия двупозиционен предпазител. Назад е предпазител, напред е стрелба. На много удобно място в случая е разположен манометъра. Много лесно видимо място, много лесно видим. Много контрастен. И типичния сайд левър. Ето го, подпружинен. С леко докосване е готов за да се зарежда много лесно. Много здраво направен. Ето го, тук красиво влиза в цевната кутия, половината. Много здраво направен. Предполагам, може да понесе много по-силна пружина за много силов тунинг, който иска, но в случая според мен няма нужда, защото точно тази пушка е 61 джаула с чмите на Evan X или 60 джаула с Баракуда, което в 5,5 е страшно много. И въпреки това прави 80 изстрела в 10 метров коридор, което също е рядкост, без да има редуктор. Барабана се поставя по същия начин от двете страни, от ляво и от дясно, както ни е удобно. Има 9 мм Quick Fill. Штуцера е взаимозаменяем с хацани с FX. Спусъка се регулира по дължина и по ход. И пушката е еднакво удобна за стрелящи с дясно рамо и с ляво рамо. В случая аз стрелям с ляво рамо, но ми е еднакво удобна на мен или на този, който се стреля с нея. Той стреля с дясно рамо, аз с ляво. За разлика от повечето Evan X до тук, които съм представил, тази е с 11 мм Airgun шина за монтаж на оптика. Всъщност тя има същата цевна кутия като Monster, само те двете са с такъв монтаж, другите са с Weaver. Работното налягане е 200 бара, за разлика от Monster, който е с 250. Но тази, защото може би е 5,5, прави страшно много изстрели, въпреки че са от 200 бара. И така, целият приклад се държи на 1 болт.
Регулируем затилък, споменах. И така, друго не мога да се сета, просто по същия начин стрелбата е доста лесна. В случая стрелям без съчма и е малко по-шумно, когато се сложи съчма, съответно става достатъчно тиха. Цяла пушка лежи много добре, усеща се лека, прикладиста, приятна е, 102 см е дълга, достатъчно къса, да може да се върти в малко по-тесни пространства и за пренасене съответно. Това беше.